Добре дошли тази година на споделения щанд на Franchising BG. На този щанд тази година има представени 5 фирми. Някои от тях са вече известни на българския пазар, а други са абсолютно нови. Положителното за тази година е, че и 5-те фирми са много тясно таргетирани. Една от тях е в сферата на хранително-вкусовата индустрия, казва се My Culture и търси мастер франчайз за България. Това е супер инвестиция в натурален здравословен продукт, който е удоволствие за сетивата. С този бранд вие не може да сбъркате с таргета. Те са насочени към хората, които искат да водят абсолютно здравословен начин на живот. Става дума за консистенция от замразено кисело мляко, но не само това. И общо взето с взимането на този франчайз вие получавате един бранд за култура. Този доста интересен франчайз остава в хранително-вкусовата индустрия и преминаваме на следващия, който е в модната. Става дума за една немска марка за облекла, която се казва Ула Попкен и тяхно мото е, че всяка жена е красива. Тяхно преимущество е, че имат над 100 годишна традиция, специализирани са в продажбата на дамски облекла и в по-големи размери. Настъпва по-стабилно и на българския пазар, след като покори почти цяла Европа с над 300 магазина на франчайз. Те са доста удобни, комфортни и покриват 3 от най-търсените стила за мода. Следващия бранд е в сферата на обученията и тренингите, идва от Индия и се занимава с подготвянето на лидери и то от най-ранна възраст, между 4 и 24 годишна възраст е основният таргет на този People Pro for Education and Training бранд. Той е разделен в няколко отделни сегмента, които ангажират различни групи. SALT, който е за подрастващите в прогимназията, Cocoon, който има идеята за метаморфозата от какавида в пеперуда, Leaps, който решава проблемите на тинейджерите в по-рисковите групи, и Cool Camp, който е един страхотен детски лагер за времето, когато децата не са ангажирани с нищо друго. Един доста интересен за българския пазар бранд, тъй като до сега няма еквивалент и е една доста добра инвестиция и е подходящ също и за семейен бизнес. Също търси мастер франчайз за България, е A Buyer's Choice, който е с идеята за Home инспектори. Това са най-добрите приятели на хората, които търсят недвижимо имущество и искат да направят най-добрия избор. Те ще ви помогнат да сведете риска до минимум, като ще премерят възможностите да имате проблеми с канализацията, с вентилационните системи, с дебелината на стените, проблеми с съседите, всичко, за което няма да се сетите, когато сте направили вашите дълбоки проучвания, за да си намерите собствен дом. Една от най-сериозните и стабилни инвестиции, които хората правят през живота си. И последния бранд вече го има на българския пазар, но търси свои партньори. Иска да помогне на хората да се справят с вредния навик от тютюнопушенето. Изключително безвреден, много лесен начин за отказване от цигарите. Отнема само около час. С единична процедура има над 90% резултати на успеваемост. Този бранд работи чрез метод, който е патентован и измислен от ирландската група Quit Smoking International и работи с технологията RISE, уред с рефлекторен анализ на електроимпулсите. Електростимулирането помага за разпадане на отровните вещества на тютюна, натрупани в органите и увеличава отделянето на ендорфини. Той действа по този начин, като бранда предлага обучение, предлага апарата и всъщност не изисква кой знае колко голяма инвестиция. Е едно много добро решение за бизнес. Тъй като споделения щанд е идея от миналата година и миналата година представяхме 3 бранда, това, което мога да кажа в сравнение с тази година е, че тази година, тъй като брандовете са доста стабилно таргетирани, интересът е много голям, хората знаят точно какво търсят и макар, че понякога идват с въпроса какво точно предлагате, защото аз все още не съм ориентиран, в момента, в който кажа приблизително в какви сфери е бизнеса, хората веднага насочват вниманието си към точно това, което ги интересува и което им е най-интересно. Така че посещението е доста голямо, интересът към щанда е доста голям. Дори брандовете, които изискват по-голяма инвестиция, будят голям интерес.
По лични наблюдения смятам, че това изложение е най-подходящо за бизнес-то-бизнес отношения, но тъй като някои от брандовете всъщност предполагат и франчайзополучатели, могат и имат условия да бъдат като стартиращ бизнес за индивидуални потребители и също така за семейен бизнес, спокойно може да бъде насочен и към хора с по-малки инвестиционни капитали.